си, както виното. Щом ти ставаш по-стара, то пак си по-добра. Песен пея тамбуросана за твоите струни и за моя глас. Трябва, сестро, да се сбогувам и на други да те час. Тебе някой ще те подмлади, мене трябва да ме забравиш. Женихме. Песен пея тамбуроца нас за твоите струни и за моя глас. Трябва, сестро, да се сбогувам и на други да те те подмлади, мене трябва да ме забравиш. Тебе някой ще те подмлади, мене трябва да ме забравиш. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Вечните песни на България. Аз съм Владислав Славов и тази седмица ще ви срещна с едно младо семейство. Един невероятен дует, който пази традицията на пиринската музика. Изключително стилно, с изключително обаяние и чар. За мен е огромно удоволствие да видя моите приятели дует Пирин. Здравейте! Здравей! На нас ни е много драго, че сме твои гости. Радостина, много съм щастлив да ви видя, Румене. Много съм щастлив, че дойдохте. От много време слушам вашите песни. Запознат съм с повечето ви награди, целият ви път. Изключително стилни песни правите, което в днешно време е много трудно. Много трудно се правят стилни македонски песни, както или пирински, както ги наричахме едно време. Виж сега, аз съм на мнение, че едно нещо, за да остане във времето, една песен, за да стане вечна песен, трябва да е много добре обмислена концепцията и да е пипнато точно където трябва и колкото трябва. От майстор. Тук да се предполага, че не всеки може да прави музика, както не всеки може да реди паркет или плочки, или да прави ВК и така нататък. Това си е един занаят, който си изисква отделеното време за да се научиш как се прави и така нататък. Така че, пак казвам, за да остане нещо във времето, трябва да вложиш частичка от себе си, да дадеш малко от енергията си, за да може да... Вашата среща е съдба, с това, което прочетох в някакви интервюта, че сте запознали по обява във Вестник, което 2008 година нямаше фейсбуци, нямаше много трудно. Между двамата сте си от Самоков,
И майка ти пуска обява, ако не се лъжа. Да, че да. Искаш да намериш да, музикант. Да, защото аз се занимавам с музика от много маничка. И бях стигнала в един момент, в който реших, че ще се отказвам. Не знам защо. Толкова рано? Ами да, не ми се занимава. Де да знам, то детския къл на тия години. Общо взето аз бях на 17. И тя, понеже знае аз с колко много желание правя това нещо, какво удоволствие ми доставя, как се чувствам. И тя с своя хъс да помогне, решава да пусне такава обява във вестника. Румен я вижда, всъщност неговата майка я вижда. Майка му е, да. Да, и тя го кара да се обади, пък той казва, нали, еми Бог знае кой ще е в тази обява, не искам да звъня. Бе, не, звъни, нали, така настоятелно. Да. Та, моята свекърва, тя си ме избрала общо. Тя си се избрала още от тогава. Още от тогава, да, ние с нея много се разбираме, между другото. Имаме страхотни отношения, тя е млада жена с съвременно мислене, страхотна. Та, така нашата любов се зароди. Запознахме с кой с него. Свекървата? Не, с теб. Как беше първото кафе? На какво се срещнахте първо? На кафе, да. На кафе. Беше на един дъждовен ден. Като да. Днешния. Дъждовен. Точно, днешния, точно като даже, днешния, да. Даже по-лошо, нали? Да. И на кафе, от дума ти на дума. Ти притесняваше ли се какво жена ще дойде сега срещу тебе? Често казано, не очаквах точно това. Така ли? Не, в смисъл, бех подготвен за нещо по-страшно. Нещо. Тя е малко страшно, така ли? Тя е по-малко зло. По-малко зло си избрал. А, не. И отначало репетиции, песни пробвахме. Хареса ли веднага? Аз ли? Ми, може би да, защото това нещо се разпалва от първия поглед, нали? Аз допреди това не вярах, че може да съществува любов от първ поглед или... Оказа, и много малки сте се видяли, ти тогава се усетил. Аз... Вие сте си от 12 години или от колко години ами, сте? Ами да, аз да, бях 12, на 17-18 годишна. Да. А ти на 20 сигурно? 21. Да. Много малки, разбирате ли? Вие да. Просто сте един цял съвместен път сте извървяли. Абсолютно. Ние до така степен сме си напаснали характерите, че много от хората се чуват, ама как пък кажат толкова много време заедно сте. Е, 12 години не е много. Работата. Не е много, не е и малко. Не е малко, да. Ние сме от хората, които, честно казано, не се напаснахме кой знае колко трудно. Имаме сходни интереси. Характерите горе-долу не мога да кажа, че са ни еднакви. Даже в състечение на времето разбрахме, че сме доста различни. Това е трудно да живееш копия на себе си. Да, абсолютно, но пък за сметка на това, на нас ни е приятно заедно. Приятно ни е да работиме заедно и така и продължаваме. И най-вече ви е приятно да си прекарвате и свободното време заедно, да. Което обикаляте по планини, да. Разходки, много обичате да бъдете, просто да си бъдете заедно. Да, аз не съм ви виждал да толкова снимки от маси, от приятели, колкото да сте да. Сами двамата. Ние сме такива, страшно много обичаме планината, обичаме да се усамотяваме. Не сме от хората, които обичат много шумните компании. Така че затова по-често може да ни видите на снимки с някъде в планината, на някоя хижа, да. Някъде по чукарите, както казват при нас. А дори като това го видя... е вдъхновяващо. Вдъхновяващо ли? Вдъхновяващо, е, мен не ме вдъхновява такива. Предпочитам на маси с приятели, повече обичам. Е, всеки различни не, неща го вдъхновяват. Това не значи, че нямаме приятели, не се събираме. Понякога компаниите са шумни, но точно тази част от личния живот не обичаме да я афишираме, нали? Да. А ти като го видя веднага ли го хареса? Ами, мога да кажа да. Даже след това сме си говорили много пъти, след години естествено, като си спомнахме за този случай, че наистина си беше любов от пръв поглед, не само за него, а и за мене, защото аз още веднага като го видях, бях, честно казвам, да, веднага пеперутките се появиха и много, много така, много емоционално беше. А ти при това с народна музика ли се занимавала? Да, аз съм пяла в много заведения, на различни тържества в нашия град, с музиканти от града. Самоков, да, и не само. Така че пяла съм, освен народна музика, съм пяла и друга музика. Пяла съм българска естрадна музика, да. Пяла съм сръбски песни. Всичко, което се иска се от един певец, да, да, в ресторанта, трябва да може да го пее. И аз съм го пяла тогава. В момента пея само народна музика и слушам предимно народна музика, защото всъщност си намерих, как да се каже... Мястото. Мястото да. В музиката. Да. Това ми харесва, това ми достави удоволствие да го слушам, да го пея
И така. Щом ти е и забавно все още да слушаш, защото аз в един момент вече не искам да слушам никаква музика. Не, според мен човек трябва винаги да слуша. Дали ще му хареса или няма да му хареса, трябва да слуша. Това е отделен въпрос. Това е отделен въпрос, точно така. Вашия първи албум излезе, мисля, че преди една година или две, не помна точно колко. Вече година и половина, може да се каже. Айде да ми запееш Македонио. Аз, когато се готвих за разговора, послушах повече ваши песни в YouTube и ми направи силно впечатление, че затова говоря за стил. Имате си ваш стил и акордеона на Румен е изключително като старите майстори. Такъв, който е много професионален, ако дошло днешно време в музиката, са правят едни специално такива много смешни трилери, сръбски неща. То редко да чуеш вече жив акордеон в песен, нали? Избягахме от този стил. Ти имаш типичната пиринска линия, която едно време Кирил Стефанов, други такива хора, които държаха на такива песни, които Никола Ваклинов после вкарваше в песните. Типично пиринска, български инструмент акордеон. Което ми направи много силно впечатление. Благодаря ти за мирите думи. За мен е чест да ме поставяш редом до такива имена, като професор Стефанов, който имах честа да познавам. Нали? Не го правя умишлено, просто така ми идва. Стилът ти е излива такъв. Ми се, така ми се получава. Резултата явно е този, който публиката иска да види. За това, че един изпълнител трябва да има стил, ние също не подражаваме на други изпълнители. Много често ни сравняват с други дуети, с дует Ритон, с Севдерин и Валентин Спасови, нали, защото много сме в един жанр и така нататък. Но хубаво за един изпълнител е, като е на възраст, да речеме, тинейджерски години или ученическите му години, да има кумир, да има изпълнител или изпълнители, на които да се осланя, да се опира на тяхното творчество, да може да вземе най-доброто. Така, хората така припознаваш в даден човек това, което носиш в себе си. И така можеш най-лесно да откриеш какво е заложено вътре в тебе, какво носиш в себе си. Но идва един момент, в който всеки един творец трябва да избяга от своите кумири. Един вид, има един период, как да го кажа, не знам, нещо като ферментация, да. Може би, това, което си насъбрал като рутина, като опит през годините, да го премислиш и да го сложиш една червена лентичка и го прибереш в мазето и да изградиш себе си върху него. Да знам. Аз от много малък съм закърмен с македонска песен, с творчеството на Сариевски, на Васка Илиева, на Никола Бадев, Кирил Манчевски, Гугов, тук, нали, от... Така че, може би, това ми е оказало влияние върху стила на музициране и на правене на музика. Не, може би... А ти си учил и Благоевград? Учил съм Благоевград. Така че си се учил от учители, които са типично от школата. И да... Това е занаят като всички други, казват по-български, че занаят се краде. Абсолютно, аз винаги го казвам това. Трябва да отидеш, да чуеш, да анализираш. Ако мога така да се израза, най-добрия опит за един млад творец, за един млад музикант е да отиде, да търси, да слуша, да не се игнорира. Аз също ми се ходил на дискотеки и така нататък, но предпочитах да отида на концерт на Пирин, на ансамбъл Пирин или на някакъв друг концерт, свързан с музиката, която искам да правя, която искам да уча. Хубаво е младият човек, младият творец да има ясна концепция, ясна визия, какво иска да прави, а не в един момент да стигнеш до там и да не знаеш в кой стил си. Значи няма хората как да те припознаят, ако първо ти не си се открил. Ще започнем нашия концерт с една песен, която е, може би, единствената на друг аранжор във вашия албум, О Янино. Имаме и на други автори. Имаме песен, ти спомена, Ваклинов. Имаме песен на Никола Ваклинов, Биляна Охридянка. Песен, която той написа специално за нас за фестивала Пирин Фолк Сандански 2018 година. Имаме и аз често ми задават този въпрос, защо... В албума има и на други композитори, при положение, че ти правиш музика. Стане разнообразен. Точно заради това и ние така решихме, за да е по-леко за слушане, да има закачливи моменти. Трябва да вкараш и друга енергия, защото иначе се слива. Така, искам да ви представя, дами и господа, песента «Ой, Янино» в изпълнение на дует Пирин.
беше едно ми мало девойче. Ой, Ямино, бело Ямино, едно ми мало девойче. Ой, Ямино, бело Ямино, едно ми мало девойче. На печере седеше, бело си перде плетеше. Ой, Ямино, бело Ямино, бело си перде плетеше. Ой, Ямино, бело Ямино, бело си перде плетеше. Дай си го, моме, устето.